Здравейте, аз съм Мария Чулова от Пловдив и ще ви прочета драматичния диалог Надеждата и Шели. Тази нощ Шели ми прошепна: Мария, повикай Мап. Тя вижда всичко, и мечтите, и разрухата им. И тъй поета призова своята крехка светла царица, която плете съдби върху крилца от светлина. И Мап дойде, но не върху колесница от светулки, а с автобус номер 9, с ръце студени като прозорец в общинска болница. Кажи ми, Мап, какво виждаш тук? Държавата на опашките, в която надеждата диша трудно. Тя се усмихна тъжно, като майка, която знае, че няма да стигне до следващата заплата. Виждам жени, които носят семействата си като вода върху глава. Виждам мъже, които се срамуват от умората си. Виждам деца, за които смартфонът е по-реален от хляба на масата. И после добави: виждам системи, Мария, които се хранят с сълзи, и хора, които продължават да стават в 5 сутринта, за да не потънат. Шели кимна отдалеч, сякаш думите на Мап бяха листи от неговата поема, разтърсени от новия вятър на века. Но има ли надежда, Мап? Попитах я аз. А тя, дребна и сияйна, седна до един бездомник и остави в ръката му мечта, по-малка от парче хляб, но по-лека от болката му. Има, прошепна, докато има кой да види човека зад раните му, докато има кой да напише истината така, че да я чуят и онези, които са я забравили. Пиши, Мария, добави Шели, защото думите ти са мост, а мостовете лекуват света. И аз обещах, че ще пиша за Мап, която пътува с автобуси, за Шели, който вярва в бунта на доброто, за хората, които още не са се отказали да бъдат хора.